да сейват. Сега рязко сменяме темата. Най-голямата размяна на затворници между Русия и Запада от времето на студената война се случи вчера. 16 граждани на Съединените щати, Германия и други западни държави бяха разменени за 8 руснаци арестувани на Запад преди час. Освободените от Русия американски граждани кацнаха на американска земя. Сред освободените са обвинените в шпионаж журналисти от Wall Street Journal Еван Гершович, морският пехотинец Пол Уилън, журналистката от руско-американски произход Алсу Курмашева. Те бяха посрещнати лично от Джо Байден и Камала Харис, последва емоционална среща на завърналите се с техните семейства. Сред освободените и руският дисидент Владимир Карамурза, който кацна в Кьон заедно с останалата част от задържаните. Те бяха посрещнати от германския канцлер Олаф Шолц. Късно с нощи руският президент Владимир Путин приветства в Москва 8-те освободени руснаци. Сред тях са Вадим Красиков, осъден за убийството на чеченски дисидент в Берлин, и двама мъже, осъдени за киберпрестъпления в САЩ. Успях да разговарям дълго с онези, които пристигнаха тук и сега бяха освободени от плен в Русия. Беше много емоционално. Мнозина не очакваха това да се случи сега и все още са много развълнувани заради неочакваната възможност в края на краищата да бъдат освободени. Много от тях са се страхували за здравето си и дори за живота си. Важно е да подчертаем това. И е важно, че осигурихме нужната защита за тях сега. Сега, по тази и по темите за Близки изток ще говорим с Яна Николова, международен редактор Нова телевизия. Здравей! Добро утро! Кажи ни първо за размяната на затворници. Доколкото разбирам, това е най-голямата размяна от десетилетия, буквално, от времето на студената война. Да, това е точно така. Подобни съмнения, че нещо такова се готви, се появиха през последните няколко дни, тъй като голяма част от затворниците, включително Владимир Карамурза, бяха преместени от колониите, в които те изтърпяват своите наказания в Русия, и се заговори, че вероятно се подготвя някаква подобна сделка, и тя вече е факт. Тя стана ясна вчера при вечер. Сега тази сутрин, рано тази сутрин, буквално около 6 часа българско време, тримата души са американски гражданство, които са Еван Гершкович, Пол Уилън и Алсу Курмашева, кацнаха на летището в Съединените щати. И наистина това беше едно много емоционално посрещане. Лично от президента Джо Байден, от вице-президента Камала Харис и, разбира се, прегръдките с техните близки бяха това, което беше така най-емоционално в този един момент. Разбираме, че по-рано са кацнали и в Кьон на германските граждани, както и другите освободени от руска страна затворници. Дори Олаф Шолц, както чухме преди минута, каза, че това наистина е била една много емоционална среща. Белия дом разпространи също така кадри малко по-рано от овалния кабинет, когато в присъствието на Джо Байден близките на освободените затворници имат възможността за първи път да се чуят с тях, след като вече те са на свобода и пътуват към дома си. Наистина, това са много емоционални думи, които ще чуем в обедната ни емисия новини. Какъв е профил на разменените затворници от двете страни? Питам особено заради този руски гражданин, който беше получил доживотна присъда в Германия за убийството на чеченски сепаратист. На първо четене изглежда, че от едната страна се прибират журналисти и активисти, от другата страна хора, които са осъдени за тежки криминални престъпления. Нека не забравяме все пак различния профил на двете държави. Особено в момента в Русия, след началото на войната в Украина, много добре знаем, че законодателството дори беше затегнато така, че журналисти и всякакви активисти са преследвани за това, защото използват думата война в своята риторика. Такъв е случая с Иля Яшин, който е руски дисидент, който беше задържан по обвинение в нанасене на щети на руската държава, защото в YouTube канала си той публикува видеа, в които поставя под съмнение, разбира се, руската намеса в Буча и това, което се случи там. Много добре знаете, че Украина показа брутални кадри след изтеглянето на руските войски от Буча, така че той беше задържан за това. А журналистите Еван Гершкович, който беше задържан преди около 500 дни, той е журналист на Wall Street Journal, а също така Алсу Курмашева, която е журналист от Свободна Европа. Те пък бяха обвинени в шпионаж. Алсу Курмашева за това, че дори е пропуснала да се регистрира като чуждестранен агент. Всичко това в контекста наистина на последните събития, изключителните репресии, които в момента Кремъл подлага журналистите в Русия. Хората, които бяха освободени от западна страна, това са няколко души, които са задържани и в Европа по подозрение в шпионаж. Включително едно семейство, което е задържано в Словения. Всички те са под подозрение, че са били шпиони за руската страна. А също така и Вадим
прощавайте, фамилията ми изчезна в момента, който всъщност е задържан в Европа, защото в Берлин той ликвидира бив чеченски военен, който получил убежище в Берлин. Той е с доживотна присъда. Всъщност това като че ли е човек с най-тежък... Най-вероятно говорим за политическо убийство в този случай. Вероятно, да. Това е човека, който е с най-тежък, най-сериозен профил от всички хора, които на първи поглед виждаме в списъка с освободените руснаци. Трябва да кажем на нашите зрители, че размяната е направена с изключителната помощ на турските служби МИД. Очевидно, че Ердоган се превръща в един от силните играчи на геополитическата карта. Правят той е транзишън, за да минем към темата за Близки изток, където и самият Ердоган също през последните дни беше доста активен. Кажи ни обаче първо какво се случва на терен между Израел, Ливия, Ливан и Иран. И, доколкото разбирам, вчера има продължаващи удари от Израел към Ливан и обратното. Имаме една така доста интересно развитие от тази нощ. И то е по информациите, свързани с покушението срещу Исмаил Хания, който, знаете, политическият лидер на Хамас, беше убит в сърцето на Техеран, в сърцето на иранската столица, в ситуация, в която службите за сигурност на Иран са на крак заради инаугурацията на новия президент ирански. Всъщност Исмаил Хания беше в Техеран именно по тази причина. CNN изнесе една много интересна информация. Според техни източници не става въпрос за въздушна атака, това, което е убило Хания на място, а за бомба, за взривно вещество, което, забележи, е поставено в сградата, където ще нощува Хания 2 месеца по-рано. И дистанционно, всъщност, то е било активирано точно в момента, в който той е пристигнал там, за да нощува. Тук става въпрос наистина за изключително мащабен пробив в службите за сигурност на Иран. Това е информация, която на този етап не е потвърдена официално от никого по веригата, но CNN казват, разполагаме наистина с тази достоверна информация от наши източници в разследването. Днес погребват Хания в Катар, защото той от няколко години живее там. Разбира се, продължават притесненията от сериозна ескалация в Близкия изток, защото сериозна ескалация. Какво означава сериозна ескалация? При положение, че ние вече виждаме тази сериозна ескалация, защото видяхме много сериозно обезглавяване в Хамас с убийството на политическия лидер Исмаил Хания, съответно с обявеното вчера убийство на Мохамед Дейв, който е военен лидер на Хамас, който се счита за архитекта на атаките от 7 октомври. И същото време Хизбула, дясната ръка на Хасан Насрала, лидера на Хизбула, също беше ликвидирана в Бейрут в рамките на 24 часа заедно с Хания. Така че Израел нанася сериозни удари по Техеран и неговите сателити. Как ще отвърне Иран? Зарече се, че ще е много сериозно. Много ти благодаря, Яна Николова, международен редактор в Нова телевизия.